Богородица и по молитвите на свети великомъченик Ефрем Нови Чудотворец, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Като една нова звезда се просветил всички, когато са намерили светите ти мощи очи и с пресветлите чудеса просвещаваш целия свят заради милостта и смирението си. Изпълни просбите на онези, които идват с вяра и ти казват: радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Като невиждан ангел си бил пратен от небето и си ни показал благодата на Пресветия Дух, с който утешаваше всички вярващи, свети мъчениче Ефреме. Затова преблажен те наричаме и ти казваме: радвай се, че някога добрата бран си принесъл. Радвай се, че сега светиш през светло. Радвай се, че ни даряваш веселие. Радвай се, че си причина за радост в небесата. Радвай се, звезда нова в църквата на Христос Господ. Радвай се, твоя стремеж срещу лудостта на злия. Радвай се, че за всички си пример на свят подвиг. Радвай се, че за твоите близки си получовеци на победата. Радвай се, ново утвърждение на вярата. Радвай се, рана и разпад на неверието. Радвай се, че си дарена сила на вярващите. Радвай се, че измениш сърцата на невярващите. Радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Незнайни бяха за хората светият ти живот и блажена смъртност, откриването на светите ти мощи. Преблажени Ефреме, познат се стана до край земята, научил си всички за Божието домостроителство и да пеят на Светата Троица. Алелуя! Като придобихме божествено познание за Твоя живот по Бога чрез явяването на светите ти мощи, прославяме онзи, който те прослави чрез много велики чудеса, преблажени Ефреме. Чрез тях ти раздаваш утешение на онези, които са умилени, ти пеят така. Радвай се, че на Христа Господа си служител. Радвай се на невеществената светлина зрител. Радвай се, световниче, обогатен на пустиния подвиг. Радвай се, горещ явител на мъченическите страдания. Радвай се, пречистен съд, приел божествено дихание. Радвай се, свято свет и разпръскващо таинственото ухание. Радвай се, премъдри, отрекал се от светската суета. Радвай се, че таинствено си видял небесния свят. Радвай се, че много развълнуван и се укротил. Радвай се, че доброто духовно желание си подхранвал. Радвай се, че заради святата си любов си наш щит. Радвай се, че лъжите на дявола изобличаваш. Радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Открил си на виделите те в чудите и явявания, о свети Ефреме, мъчениче Господен, таинствената слава, която си придобил от Бога, и пак чрез мъчест множеството чудеса изпълва с надежди онези, които викат към Бога с вяра. Алелуя! Просиял се на възвишението на непорочните, когато се показва приятел на Христос заради светия си живот. И сега, свети, освещаваш със светите си мощи светата си обител, която духовно възрадвана ти възглася. Радвай се, пресветла светлина на исихията, радвай се, образ на скромност и бедност. Радвай се, че веселиш вярващите умове, радвай се, че объркваш желанията на невярващите сърца. Радвай се, че одеждите на душата ти са с кръв обагрени. Радвай се, че с мъченически печати лата ти са подпечатани. Радвай се, че мъчения от езичници стърпени си понесъл. Радвай се, че си пожелал да добиеш неувярващи венци. Радвай се, пресветъл фар,
извеждаш ни на непоклатим лиман. Радвай се, че отдалечаваш стрелите на лукавия. Радвай се, че за манастира си обродена радост. Радвай се, вечен съсъд на трисветлото слънце. Радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Като си разпръснал объркването и доверие си дарил, показал си се на честната игумения и ясно си открил, че светите мощи, които беше открила, са Твои. Тя като ти видя, изпълни се с божествено вдъхновение и пееше на Бога. Алилуя! Игуменията, на която си се явило вечно блажение, чу гласът и видя, че говориш, като и откри името си и начин на смъртта си. Затова ти пее подобни слова. Радвай се, велик мъченик от монашески сон. Радвай се, препрославен в събора на светиите. Радвай се, проживял в ангелския образ. Радвай се, че си се удостоил с небесния род. Радвай се, златна корона на светата си обител. Радвай се, вечно зелено дърво, отрупано със свети плодове. Радвай се, че на височината на непорочните си е проживял в подвизи. Радвай се, че божествената любов ти беше щит и ограда. Радвай се, че си разрушил силата на злобния омразния. Радвай се, че си се украсил с красотата на Господа Христа. Радвай се, че душите окалени от греха очистваш. Радвай се, че множеството вярващи се веселят. Радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Множеството чудеса и многото Твои явявания ти откриваш на всички, на сън или наяве славата, която си придобил от Бога. Свети Отче Ефреме, за това, като гледаме с любов славата ти, казваме на онзи, който те облече в светлина. Алилуя! Раклата със светите ти мощи разлива изцеление, радост и здраве на онези, които идват на поклонение в светата ти обител и те търсят за помощ, свети Отче Ефреме. Затова, бидейки обдарени с даровете ти, които се излива така богато, казваме ти с вяра. Радвай се, че си ни извор на изцеления. Радвай се за страданията, непресъхващо избавление. Радвай се, че се явяваш на спящите и бдящите. Радвай се, че бързо идваш при жадуващите за помощ. Радвай се, че тайно освещаваш онези, които викат името ти. Радвай се, неизказана радост на онези, които виждат лицето ти. Радвай се, че ти изцеляваш неизлечимите болести. Радвай се, че примахваш тежестта, която носим от дяволски внушения. Радвай се, че с божественото провидение на много вярващи си се явил. Радвай се, че изпълваш с радост онези, които ти се молят. Радвай се, че в небесни чертог си съжител. Радвай се, прегорещ и чуден покровителю. Радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Тези, които придобиха от добрите ти дела, станаха сияния на безбройните чудеса и с лъчите на Словото разиграха душите на вярващите. Затова, свети Отче Ефреме, множества идват в светата ти обител, за да придобият от изобилната благодат чрез светите ти мощи и да пеят на предобрия Господ. Алилуя! Като ново слънце блестиш, явил си се и си явил небесния глас на височината на блажените. Не зная за земните, сега си разпознат от Църквата Христова чрез откриването на светите ти мощи. Направи си всички хора да ти принася сладки слова.
Радвай се, стълб на мъченическите страдания, радвай се, лоза на божествените истини. Радвай се, свещник на Христовата светлина, радвай се, новоявен на нас долните. Радвай се, новоиздигната стълба на Спасителната църква. Радвай се, че добродетелния подвиг изписали къти богоносен. Радвай се, крайъгълен камък на мъченическите борби. Радвай се, че на тиранина на плътския ум се противиш. Радвай се, че за мъченическа слава изкачи пътя към небето. Радвай се, че приумножаваш божествената любов. Радвай се, че си удържал мъжеството на духа. Радвай се ти, който отбиваш безноватостта на врага. Радвай се, свети отче Ефреме, вечно блажени. В земните обятия за много векове си останал скрит богоносен, като напоследък си се открил по волята Божия като свято съкровище отче Ефреме, обогатявайки с благодата ти всички, които пеят на Бога. Алилуя! Нова звезда на Христовата църква си се явил, просвещавайки с божествените лъчи на чудесата си и на онези, които са сребно търсят топлото ти застъпничество и избавящи от потисничеството на тъмните страсти. Затова и ни, свети отче Ефреме, без да се уморяваме, ти казваме: радвай се, украса, услаждаща ни с веселие. Радвай се, че горчивите скърби очистваш. Радвай се, чудно изцеление намираш се в тежки страдания. Радвай се, избавление на обременените в много изпитания. Радвай се, богоносец и на светиите седовник. Радвай се, опитен борец и мъченик на царя на всички. Радвай се, че подвига и мъченичеството си обединил. Радвай се, че небесната слава си ни открил. Радвай се, че тъмнината на страстите разпръскваш. Радвай се, че в сърцата на праведните радост влагаш. Радвай се, че на кървавите езичници си победил лудостта. Радвай се, че без стеснение си понесъл мъченичеството. Радвай се, свети отче Ефреме, вечно блажени. Благодата, която даряваш на всички преблажени Ефреме, които те викат на помощ, се излива на тях пречудно. Заради това вестта за Твоите чудеса се излива в цяла Атика. Ние, идвайки бързо през светите ти мощи, пеем Богу: Алилуя! Преосветен от божествена светлина, нито за миг не отстъпваш от светата се обител свети великомъчениче Ефреме, явявайки се на чистите по сърце в различни лица, одарявайки ги, за това ти пеят. Радвай се, слава на монасите! Радвай се, стълб на православието! Радвай се, дъга от нетварна светлина! Радвай се, част от божествения свят! Радвай се, алабастър, пълен с мир от сълзи и умиление! Радвай се, усмивка на радостта от суровия подвиг! Радвай се, осветена жертва от борбата до кръв! Радвай се, че чрез теб безбожната лудост бе победена! Радвай се, живот облечен в монашеска дреха! Радвай се, аромат на праведен живот! Радвай се, звезда изгряла на височината на блажените! Радвай се, че в бездната на нашето време си като слънце! Радвай се, свети отче Ефреме, вечно блажени! Ти разгръзваш връзките на разслабените, изцеляваш бесноватите и даваш край на неизлечимите болести, затова и атинците, жителите на Пирея, околностите бързат в голямо множество към манастира ти, отче Ефреме, хваляйки те и пейки на короняселите. Алилуя!
О, пречудни очи Ефреме, благочестивата млада жена, като ти видя да блестиш в неописана слава и чу божествените ти думи, засвидетелства пред всички за грижата, която ти имаш за светата си обител. Заради това по достоинство ти пее. Радвай се, слава на монасите от сегашни времена, радвай се на небето, се е качил по мъченическия път, радвай се, неуморен закрилник на манастира си, радвай се, че със светите ангели заедно живееш, радвай се, че си изцелил затрупаните от болести, радвай се, че паралитика си изцелил с благодата на усиновението, радвай се, че с даровете си облегчил страданието от главоболие, радвай се, че диабетът пак чрез даровете си присушил, радвай се, небесен потир, който слизаш и изливаш благодат, радвай се, скъпоценен камък, дали на човеците в дар, радвай се, великомъчениче, украшение на подвижниците, радвай се, преславна икона на монашеския сон, радвай се, свети очи Ефреме, вечно блажени. Преподобните монахини те видяха в божествени видения или на сън да обикаляше светата си обител свети очи Ефреме, изпълвайки се с голяма радост, те избраха за техен свят пазител. Заради тези дарове от смирено сърце зоват към Бога. Алилуя! Таинственото миро, събрано в душата ти чрез смирение, даряваш утешение на вярващите сърца, както от раклата със светите ти мощи разпръскваш чуден аромат на онези, които преклонили глави с благоговение ти пеят. Радвай се, преблагоуханно миро на смирението, радвай се на сталото си божествен пастир, радвай се, рай, разпръскваш благоуханието на нетлението, радвай се, висок образец на свято безгрижие, радвай се, че врага с разпятието си победил, радвай се, че през мъченията Христос те е прославил, радвай се, че мощите ти в земната тайница са се озовали, радвай се, че по Божия поръка ти си се явил, радвай се, че нашето душевно разложение очистваш, радвай се, че до страданието на вярващите изгаряш, радвай се, че по всяко време даряваш изцеления, радвай се, че не закриляш безпиране, радвай се, свети очи Ефреме, вечно блажени. От всички страни множество вярващи прославиха Бога, когато бяха открити светите ти мощи. Той по своето благоволение ги е запазил в земните хранилища нетленни след много години, като ги почитаме свети Ефреме, и ние се покланим на царя на живота, като казваме Алилуя. Като се застъпваш за нас пред трона на Спасителя Христос, пази манастира си от всякакви беди и нужди, дарявайки благословението си очи Ефреме, а ние, които идваме, за да придобием дара ти, викаме ти с умиление. Радвай се, наша нерушима стена, радвай се на невярващите неотменна кула, радвай се, надежден пазител на манастира си, радвай се, че трезво пазиш децата, радвай се, непобедимо упора на усърдни монаси, радвай се, тайна слава на подреголюбивите монахини, радвай се ти, който изпълнява желанията на вярващите, радвай се, че молитвите на твоите деца приемаш, радвай се, че ни даряваш всякакви блага, радвай се, че изгонваш от нас всяко зло, радвай се, че за цял свят неспирно се молиш, радвай се, че чрез тебе голяма утеха придобихме, радвай се, свети очи Ефреме,
вечно блажени. Доволно изливаш дарове изобилно веселие и божествено блаженство, Отче Ефреме, и раквата с мощите Ти. Весели нашите души и телата ни, освещава нас, бедните, които дръзваме да говорим на Светата Троица. Алилуя! Като възхваляме страданията Ти в нашите песни, Отче мъчениче Ефреме, славим дара, с който се удостоил и като се доближавам до светите Ти мощи, искаме да ни пазиш до края на нашия земен живот, заради тайнствената закрила, която ни явяваш винаги, принасяме Ти тази песен. Радвай се, който си подобен на всички свети. Радвай се, че си в числото на мъчениците. Радвай се, че си придобил неувякващи венци. Радвай се, че си приел светлината на троичното слънце. Радвай се, безценен наставник на живеещи в манастир. Радвай се, новоявена основа на църквата, достойна за чест. Радвай се, че множество вярващи се зарадвал. Радвай се, че издигаш душите, издигайки ни в чистота. Радвай се, че ми освобождаваш от погубващите грижи. Радвай се, че ми извеждаш от летворните страсти. Радвай се, че пред Христови трон се застъпник. Радвай се, че ме избаваш от отчаянието. Радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Отре блажени, Отче свети мъчениче Ефреме, съжителниче на светиите, моли се на Христа заедно с тях да ни избави от всяка беда, като ни направи участници на вечния живот нас, които викаме към Бога. Алилуя! Отре блажени, Отче свети мъчениче Ефреме, съжителниче на светиите, моли се на Христа заедно с тях да ни избави от всяка беда, като ни направи участници на вечния живот нас, които викаме към Бога. Алилуя! Отре блажени, Отче свети мъчениче Ефреме, съжителниче на светиите, моли се на Христа заедно с тях да ни избави от всяка беда, като ни направи участници на вечния живот нас, които викаме към Бога. Алилуя! Като невиждан ангел си бил пратен от небето и си ни показва благодата на Пресветия Дух, с който утешаваше всички вярващи, свети мъчениче Ефреме. Затова преблажен Ти наричаме и Ти казваме: радвай се, че някога добрата бран си принесъл. Радвай се, че сега светиш пресветло. Радвай се, че ни даряваш веселие. Радвай се, че си причина за радост в небесата. Радвай се, звезда най-нова в църквата на Христос Господ. Радвай се, Твой остър меч срещу лудостта на злия. Радвай се, че за всички си пример на свят подвиг. Радвай се, че за Твоите битки си получил венци на победата. Радвай се, ново утвърждение на вярата. Радвай се, рана и разпад на неверието. Радвай се, че си дарена сила на вярващите. Радвай се, че измениш сърцата на невярващите. Радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Като една нова звезда се просветил всички, когато са намерили светите Ти мощи. Отче, изпрез веклите чудеса просвещаваш целия свят. Заради милостта и смирението си изпълни просбите на онези, които идват с вяра и Ти казват: радвай се, свети Отче Ефреме, вечно блажени. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй ни и ни помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Отче, молим за благочестивен православен наш народ и за христолюбивото наше воинство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още молим за светейши наш отец Неофит Патриарх Български, за светейши български синод, за преосвещени наши думен епископ Евлоди и за всички в Христа наши братя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още молим за всички брати и за всички християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чуй ни, Боже, Спасителю наш, упование на всички земни краища, но ние, които са далеч от морето, и милости в милости, бъди владико към нас грешните, по молитвите на свети великомъченик Ефрем ни помилвай. Милостиво човеколюбец Бог и си Тебе слава посилаем, Отцу и Сину и Светому Духу, нині и присно во веки веков. Амин. Пак и пак. Главите и коленете си да преклоним и на светия великомъченик Ефрем да се помолим. Свети великомъчениче Ефреме, моли Бога за нас. О, свети Отче Ефреме, като падаме пред Тебе с умиление и издигаме гласа си, как подобава да Те наричаме, чуден седовник на Господа Христа, велик подвижник и пустинник, преподобен Отец, велик мъченик, свещеник на Бога Всевишен, мироточец и чудотворец, бърз помощник и велик целител на много и различни болести, освободител от много беди и премеждия, утешител в безнадежността или помощник във всяка неволя. Със сигурност всички тези имена Ти ги заслужава заради дара на Светия Дух. И затова Те молим да не ни пренебрегваш, а бързо да дойдеш насреща ни, изпросвайки ни великата милост от Бога и наш Спасител Исус Христос, заради чудната сила на молитвите и притчите Ти да добием твърдост, за да извървим тесния път, който води до царството на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Достойно наистина уважаваме Богородице, винаги блажена и пренепорочна майка на нашия Бог, почтима от херовимите, несравнена послана от серафимите, нетленна родила Бог, Слово Тебе, истинска Богородице, величае. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко души във вещи векове. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. По молитвите на светите наши отци, по молитвите на Света Богородица, по молитвите на свети Иван Пустинисяжител чудотворец и по молитвите на свети великомъченик Ефрем нови чудотворец, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин.